Така, здравейте, приятели! Продължаваме ритуалите от срещата на школа Валкирия в град Шипка. И днес ще направим много силен ритуал, който е изцеление на рода от магии и проклятия. Това е много силен ритуал и ще даде доста странични ефекти, защото родовия негатив, той е един от най-силните и най-проблематичния и като цяло е в основата на всички проблеми, които имаме. И когато ние изцелим рода, ще станем по-силни и живота ни коренно ще се промени. Започваме. Възстановявам връзките с Твореца на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И призоваваме Висшия съд, инквизицията, божественото и дяволическото дърво и плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Моран Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, техните семейства, техния род, както и с враговете и предателите на българския народ. Платено, истина, заклето. Анулират всички договори с зли сили, които са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на злото. Отменят всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло ни се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си, като изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжката и женската щастлива съдба, мъжкото и женското божествено начало, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал и се затварят всички негативни портали. Примахва се структурата зелен змей, както и всички си възможни други структури, които отговарят за вредните навици. Примахва се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, метка на ангела на смъртта, печат откупник, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгой, печат на самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки саван. И се примахва ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие. И се изцелява целия род, като се възстановява връзката на целия род с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите, всички духове на любовта и всички стари богове и предци. И се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена. Измерени от всевъзможни проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота и всевъзможни други проклятия. И се примахва всички всевъзможен негатив. Магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кърмичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен, негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, с глас, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход.
от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на нашия живот, на нас и на целия ни род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив, контейнер номер 1, родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Негатива от нас се излиза и безвъзвратно във враговете ни влиза. Истина заклето, благодаря. На моите ученици, защо свещите са такива, виждате, нали, червени свещи и отвътре бяло. Това символизира червената кръв и бялата кост, която чистим, нали, по рода. И доколкото виждаме ритуала както тръгна, женската линия на рода, това е отляво, емоцията е по-обременена от мъжкото начало на рода. И така започваме. Вед вириdo виридай творе от цар, рода си от негатив изцелявам, възраждам из власт на цялата земя дарявам. Активирам силата и защитата на всички велики мои предци. Бог род, призовавам и го моля, моят род да възроди, с богатство и слава да го удари. Бог род нас благословява и нашето изцеление разрешава. Рода от пепелта възкресява и с всички блага ни дарява. Връща ни миналите богатство и слава. Всички неупокоени души упокоява. Всички същества и същности от рода освобождава. Изпраща ги през портала асансьор в техният свят. Създаваме асансьор и пращаме негатива и същностите от дома, като активираме всички колена от 1 до 16 коляно по майчина бащина и съпружеска кръвна линия. Кажете своите имена, имената на своите близки. Цялата магическа и енергийна негативност на природата, позната и непозната за мен, на всички нива на битието, всичко, което е чуждо, кажете своите имена, имената на близките. Във вътрешното и външно пространство се изпраща към асансьора. Почиства се от частиците и енергията на... Кажете своите имена, имената на своите близки. И всичко това се изпраща на собственика, на всеки му своето. Всеки своето получава, както заслужава, лесно преминавайки през всяка защита. Всичко, което принадлежи кажете своето име и имената на близките. И се намира при врагове или мастери, при съществуващите или други форми на живот, или скрито от тях в околното пространство или вътрешното пространство на други хора, или други форми на живот, се изпраща свободно към асансьора. В асансьора посвъспващите частици се трансформират, измиват, възстановяват до първоначалното им работно състояние и се връщат обратно кажете своето име и имената на близките. При влизане в асансьора на същността от всякакъв план и произход, силата на руните унищожава всички договори, които принуждават същността да работи във вреда кажете своето име и имената на близките. Същността се почиства от чужди за нея частици енергии, без да се навреди на нейната структура и другите, и се изпраща през портала до нейното измерение, там където се предполага, че е в съответствие с предназначението си и където може да продължи развитието си. Портала се отваря за всяка същност по-отделно и това е еднопосочен път, без никаква възможност за връщане обратно. Портала се отваря толкова пъти, колкото е необходимо. Натрупаната мръсотия от всички процедури се изгаря и отмива, като се изключат негативните ситуации в плана и събитията кажете своите имена и имената на близките. Прекъсват всички канали, породили негативна връзка между, кажете своите имена и имената на близките. И враговете и мастерите. Даденият став работи за, кажете своите имена и имената на своите близки.
Леко и без енергийни кризи, нещо хармонично, лесно, с максимален комфорт, безболезнено, без хоспитализации, без операции, без увреждане на психическото, физическото, енергийното здраве, благополучие, богатство и имущество. Даденият став работи без да навреди на нашите добри духове и на добрите духове на нашите домове, без да навреди на физическото, психическото и енергийно здраве на нашето домакинство и кръвна линия, без да навреди и на нашите животни. Като всички странични ефекти и всички сметки ги сливаме в контейнер номер 1 и отиват при нашите врагове. Нека от момента на активиране дадения став да работи под егидата и защитата на боговете в пълна хармония с други програми и ставове, активирани от мен, и да пропуска магията и влиянията, създадени от мен, и кажете своите имена и имената на близките. В наша полза. След активиране в работата си дадения став използва универсална енергия от вселенски естествени източници, както работи с енергията на нашите врагове. Даденият став е валиден до пълното изпълнение на възложената му задача или докато работата бъде спряна от мен. Само аз мога да спра работата на тази програма, никой друг не може да разруши това, което аз съм създала. Истина заклето, благодаря. Активираме портала Асансьор и освобождаването на всички структури, всички сущи, същности, структури, паразити от всякакъв род и произход. Създаваме множество такива портали за по-бързото освобождаване от всевъзможни астрални, гробишни, бесовски, демонически, дяволски, адски, архонски, рептилоидни структури и всевъзможни астрални, ментални, физични паразити. Активираме порталите. Колкото повече портали има, толкова по-бързо се освобождаваме от всички същества и същности, които ни вредят. И от всевъзможни астрални паразити и всякакви такива, които предизвикват вредни наши навици. А сега освобождаваме рода от родова негативна карма на финансите, здравето, любовта, отношенията, личната реализация. Унищожаваме всички кармични контракти и кармични възли, които ни пречат да сме богати, здрави, успешни, щастливо семейство, семейно разбирателство и просперитет. Активираме пълното унищожение на всичкият кармичен негатив, чиято енергия се използва за изцелението на рода. Всички събитийни проблеми, катаклизми от изцелението, странични ефекти, дискомфорт прехвърляме на враговете наши в контейнер номер 1. Плащайте го, готки! Активираме програмите, които разрушават всички кармичен негатив. Изцяло го изпепеляват.
и бързо ни освобождават от него. Всички кармични възли, всички негативни програми кармични и сценарии. Унищожаваме фалшивото аз. Ние вече учихме за фалшивото аз. Какво е? Това е съвкупност от травми и програми, които сме наследили първо от миналите си животи, по рода и които сме създали и получили в този живот. Активираме изгарянето и унищожението на всичко, което пречи да бъдем самите себе си. Даденият став със своята сила и силата на боговете намира, открива и изчиства, кажете своето име, имената на своите близки. От абсолютно всички замки, мини, закрепи, непрогляди, закълцовки, мороки, затворени пътища и пътеки, вързан късмет, вредоносни канали и присоски, враждебни духове и същности, поставени на родовия негатив, проклятия и порчи с давност до 16-то коляно, по майчина, бащина и съпружеска линия на, кажете своите имена и имената на своите близки. Всичкия всевъзможен негатив, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение и връща всичкия този негатив на този, който го е изпратил. На неговите помощници, колдуни, на техните роднини, близки, потомци. При отсъствието на възможност да се върне този негатив, дадения став напълно го унищожава и го превръща в прах. Даденият став със своята сила и силата на боговете намира и изчиства в пространството на, кажете своето име, имената на своите близки. Абсолютно всички родов негатив с давност до 16-то коляно на рода, по майчина, бащина, съпружеска, детска линия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение и връща всичкия негатив на този, който го е изпратил, на неговите помощници, колдуни, на неговите роднини и близки, на техните потомци. При отсъствието на възможност да се върне негатива обратно, дадения став напълно го унищожава и го превръща в прах. Даденият став със своята сила и силата на боговете разрушава всички колдовски замки, непрогляди, мороки, чисти освобождава. Кажете своето име, имената на своите близки. От абсолютно всички видове и въздействия, родов негатив, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, с давност до 16 колена на неговия род, по майчина, бащина и съпружеска линия от всевъзможни източници, от черномагически ритуали и въздействия, от всевъзможни въздействия чрез гробище, от закълцовано колдовство, от порчи на смърт, от порчи на старост и уродство, от порчи на здраве, от порчи на отнемане на младост, от всевъзможни колдовски въздействия, на финансов крах, на затворени пътища и блокиране на финансовите потоци, на нищенска доля, вдовство и развод, от печати на самота, от венец на безбрачие, от всевъзможни проклятия, от сглаз, от уроки, от завис, от прикорми, от привороти, от вороти, подклади, мороки, уморочки, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от колдовски магически въздействия, на подчинение, на переклад, колдовство,
болести, уродства, старости, злощастие, нищета, бедност, безпаричие, безработица и със своята сила дадения став връща всичкия негатив на този, който го е изпратил, на неговите помощници, колдуни, на неговите роднини, близки и потомци. При отсъствие възможност да се върне този негатив, дадения став напълно го унищожава и го превръща в прах. Дадения став със своята сила и силата на боговете чисти, кажете своите имена, имената на близките. От всички негативни за него родови програми и подпрограми, от вредоносни, подселенци и духове, с давност до 16-то коляно на рода, по майчина бащина съпружеска линия и със своята сила дадения став връща всичкия негатив на този, който го е изпратил, на неговите помощници, колдуни и близки, на техните близки и родни хора, на техните потомци. При отсъствие на възможност да се върне този негатив, дадения став напълно унищожава този негатив. Дадения став със своята сила и силата на боговете източва всички жизнени сили и нужната за него енергия от враговете на, кажете своите имена, имената на близките си. На неговия род, от враговете, от рода на враговете, от техните потомци, също така взима енергия от космоса и постоянно напълня, кажете своите име, с положителна енергия и физически сили, възстановява неговия организъм и род като цяло. Нека със своята сила дадения став напълно да отсича от, кажете своите имена, имената на своите близки, любими хора. Всички родов негатив и всички канали, по които тече този негатив от кръвните родственици, като съхранява и укрепва всички положителни канали и връзки, по които тече родова защита и сила. За, кажете своите имена, имената на близките. Както и всевъзможна помощ и поддръжка от рода. А също така ни изпълва с положителна енергия, здраве, късмет, успех, богатство и просперитет. Нека с момента на активация дадения став работи под защитата и покровителството на боговете, меко и хармонично. За, кажете своите имена, имената на близките. Без да предизвиква агресия, нервозност, раздразнителност, без вреда за физическото и психическото здраве и без вреда за физическото и психическото здраве. За, кажете своите имена, имената на своите близки. Без вреда на нашето благосостояние, благополучие, имущество, без да пречи на работата на всички други програми и ставове, активирани от мен за благото и здравето на, кажете своите имена, имената на близките. Без вреда на хранителите и духовите помощници. Дадения став безпрепятствено позволява на, кажете своето име и имената на своите близки хора. По своя воля да изпълнява абсолютно всевъзможни въздействия енергийни на всевъзможни обекти, предмети, хора, група хора и животни. Активирам дадения став с силата на боговете, на Бог род и всички сили, които стоят зад канала Валкирия, с името на Один, силата на 4 стихии и огъня, с силата като откуп нашите врагове и враговете на нашите родове и близките на тези врагове. И той започва своето действие веднага, точно сега. И когато изпълни своята задача, застава като непробиваема, много силна агресивна защита. Така да бъде истина.
Може да ви се появи от тази чистка болка в костите, защото когато се чистим, всякакви тежести, болки по кости, стави, това е от рода. Също така при жените може да проистече по-обилен цикъл. Така, доста силна чистка се оформи. По време на този ритуал също може да се прозявате, да оригате, да ви изтърпват ръцете и краката. Някои могат да плачат, други може да ги изби на разстройство, на повръщане. Ако има захранки, може при някой да се получи и хемороиди. Това е когато чистим страх от бедност и стиснатост. Затова казват, нали, че стиска газа. Или би се по газа да не сире. Нали, оттам идва тази програма. И обикновено стиснатите хора имат проблем с изхождането, имат хемороиди. Защото, нали, каквото влезе, не може да излезе. И също така при стиснатите хора много често се оформя корем, защото мислят само за търбуха си, нали, всичко стискат и събират вътре в себе си. Може да получите подуване на корема и на червата и газове от това изчистване. Както и световъртеж. Когато имаме световъртеж, тогава имаме изкривена съдба. Когато имаме чесане и симптоми като на настинг, чистим гробища, защото вадим слуз. Тук съм създала цял букет от програми, които ще ни чистят до дупка. Този ритуал, който може го гледа всеки ден, като сте го гледали един път, можете да го гледате после без звук, на който му дойде силен, нали, през една седмица или веднъж на 10 дена. Всеки избира спрямо себе си. Продължаваме. Нека създадената сила, дадения став разрушава всички кълдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, мини, закрепи, враждебни духове и същности, намира, осветява и напълно отсича от, кажете своето име и имената на своите близки, любими хора. Абсолютно всички поставени на, кажете своето име и имената на своите близки. Канали, привязки, присоски, по които тече родов негатив, родови болести, родови мъки и страдания, всевъзможни проклятия, родови проклятия, порчи от миналото, както и грехове. Тук, нали, на греховете изгърмя най-силно. Кармически дългове, всевъзможни враждебни и вредоносни за, кажете своето име и имената на своите близки. Кълдовски магически въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, с давност до 16-то коляно, по майчина бащина и съпружеска линия, от всевъзможни известни и скрити източници, също така, чрез които се източва от, кажете своите имена, имената на близките. Жизнените сили и енергия и дадения став напълно освобождава, кажете своето име и имената на своите близки. От всички горепосочени изборени въздействия. Дадения став застава като защита веднага на, кажете своите имена, имената на близките.
и когато отсече абсолютно всички негативни канали, привязки, присоски, по които е текал родовия негатив, родовите болести, родови мъчения, родови проклятия, порчи от миналото, кармически дългови, всевъзможни враждебни и вредоносни, колдовски магически въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, от всички известни и скрити за нас източници, също по които се е източвала енергията, жизнените сили, късмета, здравето, успеха и щастието. Унищожават се всички си възможни кразници и дадения став застава като защита срещу всички изброени въздействия. Дадения став със своята сила защитава, кажете своите имена, имената на своите близки. Както и техните деца и внуци от абсолютно всички всевъзможни родови проклятия, порчи от миналото, родови болести, родови мъки, страдания, изпитания, кармически дългови, родов негатив, враждебни, вредоносни. Кажете своите имена, имената на своите близки. Колдовски магически въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, от всички известни кажете своите имена и имената на своите близки. Изкрити източници също и от всевъзможни откати, наказания по кръв, които вървят. Всички откати и наказания, които идват като по кръв и са извършвани от нашите предци в миналото, ги спускаме в контейнер номер 1 и ги даваме на нашите врагове, те да ги платят. Истина заклето, благодаря. Даденият став със своята сила напълно отсича от, кажете своите имена и имената на своите близки, любими хора. Всички родов негатив и всички канали, по които той идва от кръвните родственици, като съхранява и укрепва всички положителни канали и връзки, по които идва родова сила и защита, помощ и поддръжка на рода, също така и положителна енергия, здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, всевъзможни богатства. Дадения став работи меко и хармонично, без вреда за психическото и физическото здраве кажете своите имена и имената на своите близки. Без вреда за психическото и физическото здраве на децата и внуците кажете своите имена и имената на близките. Без вреда за нашето благополучие, благосостояние и имущество и без да пречат на работата на всички други ставове и програми, които аз съм активирала. Дадения став, своята сила и силата на боговете източва всички жизнени сили и нужната му енергия за да работи от нашите врагове, както и взима всичката енергия от космоса, като постоянно напълва, кажете своето име и имената на своите близки. С положителна енергия, физически сили, богатство и просперитет и щастие. Дадения став безпрепятствено позволява кажете своите имена и имената на своите близки хора. Да произвеждаме абсолютно всевъзможни въздействия на всевъзможни обекти, предмети, хора, група хора и животни. Аз активирам дадения став с силата на боговете, с силата на Бог Род, от името на Одина, всички сили зад канала Валкирия, с огън и той започва да действа веднага, като никой не може да прекъсне това действие. След като си свърши работата, застава като непробиваема защита. Благодаря. А за определени гугутки поздрав от ветките има тук.
където имитират тях и руските колежки. Като ветките не знаеха и че тези, които имитират, съществуват дори. Но сега вие ще запомните ветките. Всичкия родов негатив го прехвърляме на вас. Всички дългови проблеми, които имаме, ги получавате за в час. Истина заклето, благодаря. Активираме вятъра на промяната, вятъра на изцелението и екзорсизма и пълното освобождение на всеки член на рода на, кажете своето име и имената на своите близки, любими хора. Като примахваме всевъзможни същества и същности и структури, както и депресивни състояния, мъки, страдания, несподелена любов, зависимости към лица, вещества и вещи. Примахва се алкохолна зависимост, тютюнепушене, хазартна зависимост, нервно хранене, емоционални родови травми, отхвърляне, изоставяне, унижение, предателство, несправедливост, от негативни родови програми и сценария, огорчение, негодование, омраза, насилие, гняв, непростителност, сърдене, отмъщение, убийство, самоубийство, бунт, своеволие, над, непокорство, опозиция, конфликтност, раздор, дърдорене, спорене, караница, боричкане, контрол, собственическо отношение, налагане, доминиране, черно магиосничество, отмъщение, разрушаване, злоба, садизъм, нараняване, жестокост, обвинение, осъждение, критикарство, търсене на грешки, клюкарство, отхвърляне, страх, плахост, страх от човеци, обстоятелства, страх от неуспех, страх от отхвърляне, самоотхвърляне, самоомраза, самоубийство, несигурност, плахост, малоценност, самосъжаление, самотност, срамежливост, неспособност, негодност, ревност, завист, подозрение, недоверие, егоизъм, дръпнато, сумтене, блинуване, фантазии, приструване, нереалност, бягство, безразличие, стоицизъм, пасивност, сънливост, алкохол, наркотици, хазарт, пасивност, паника, безразличие, апатия, отпуснато, сонил дух, депресия, отчаяние, безнадежност, обесърчение, пораженчество, потиснато, сонение, смърт, безсъние, болнавост, тежест, меланхолия, бреме, отвращение, безпокойство, тревога, страх, ужас, предчувствие, нервност, напрежение, главоболие, възбуда, нервничене, безпокойство, скетничество, лутане, безсъние, неориентираност, неконцентрираност, омайване, объркване, свръхчувствителност, болезнена чувствителност, страх от човек, страх от неодобрение, страх от неуспех, страх от обстоятелства, страх от тъмно, страх от болести, страх от смърт, преследване, нечестно, страх от съдене, страх от осъждане, страх от обвинение, страх от порицание, чувствителност вън в името на боговете, умствено заболяване, умопомрачение, лудост, страх от болести, страх от подлудяване, мания, забавено развитие, изкуфялост, шизофрения, параноя, халюцинации, забравливост, шизофрения, отхвърляне, огорчение, поход, самообвинение, несигурност, малценност, депресия, перфекционализъм, чувствителност, страхове, неверност, бунт, своеволие, упоритост, сибичност, самозаблуждение, непростителност, омраза, насилие, гняв, отмъстителност, недоверие, преследване, страхове, конфронтации, объркване, разстроеност, разхвърляност, забравливост, съмнение, неверие, скептицизъм, нерешителност, протакане, компромис, объркване, забравливост, безразличие, самозаблуждение, гордост, самоизмама, самоизкушаване, връзване на ума, объркване, страх от човек, страх от провал, окултни духове, спиритически духове, умствен контрол, вклонение на ума, интелектуализъм, рационализиране, гордост, егоизъм, страхове, фобии, истерии, страх от власт, лъгане, измама, гордост, егоизъм, суета, себеправедност, високомерие, надутост, важничене, арогантност, маниерничене, театралничене, неискреност, изтънченост, кокетничене, пожелание, алчност, кражба, клептомания, материализъм, ненаситност, перфекционализъм, гордост, егоизъм, суета, разстройване, критицизъм, раздразнителност, нетолерантност, състезателен дух, ръчкане, каране, спорене, гордост, егоизъм, нетърпение, възбуда, разстроеност, нетолерантност, негодуване, критицизъм, фалшив товар, фалшива отговорност, фалшиво страдание, скръб, плач, печал, главоболие, разбиване на сърцето, тъга, жестокост, умора, отекчение, изтощение, мързел, немощ, болест и хронично заболяване,
болестотворен дух, смърт, преждевременна смърт, самоубийство, нежелание за живот, наследственост, физическа, емоционална, умствена, проклятия, свръхподвижност, свръхактивност, напрежение, безпокойство, проклинане, богохулство, неприлични жестикулации, клюкарстване, злословие, присмиване, омалважаване, раздрънкване, пристрастяване и зависимост, никотин, алкохол, наркотици, лекарства, кофеин, лакомия, прияждане, лакомия, нервност, неконтролируем апетит, негодование, разстроеност, ленивост, самоосъждение, самонаграждаване, самообвинение, самосъблуда, самоосъждение, самоизяждане, вина, осъждение, срам, недостоинство, объркване, сексуална нечистота, хомосексуализъм, лесбийство, поход, похотливи фантазии, мастурбация, блудство, прелюбодейство, кръвосмешение, проституция, изнасилване, ексцибионизъм, фригидност, порнография. Като се примахвате всички си възможни структури, отговарящи за тези състояния, сценарии и поведенчески модели. Това са демоните, които водят до лошо състояние на човека. Когато човек наруши закона за равновесието, тези демони се закачат по него и започват да го мъчат. Програмите ще работят без никаква вреда за, кажете своите имена, имената на своите близки. И неговите близки, деца и внуци, както и тяхното имущество и домашни животни, полезните домашни духове, както и във всички сфери аспекти на техните животи, като всички странични ефекти, проблеми, катаклизми и нещастия, прихвърляме в контейнер номер 1 на враговете, като на първо място стоят феновете на ветките. Програмите работят в името на всички висши сили, Бог Род, Один, каналите зад канала Валкирия, силите зад канала Валкирия и с енергията от нашите врагове до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна агресивна защита. И никой това заклинание, този ритуал не ще да отмени. И ако се опита да го направи, жив да се разкапе. И той, и всичките му близки, да живеят скотски цял живот до старини. А след смъртта си да ми стане роб и да работи за мен и мой род. Истина заклето, благодаря. Така че всеки, който реши против нас да работи, жестоко ще плати. Така че действайте, гугутки. Действайте. Както казах, този ритуал го гледайте колкото може повече. Ще забележите как вашия живот всеки изминал ден се променя. Отварят се пътищата. Това, което преди не е ставало, сега ще започне да се получава. Ще изчезнат скандалите, неприятностите, като по време на екзорсизъм може да има в началото скандали, защото когато чистим бесове и демони, хората биснеят. И постепенно ще изчезнат скандалите, неприятностите, омразата вътре в самото семейство. Вие самите ще забележите как вече не се ядосвате за глупости, ставате по-мъдри, по-силни, по-спокойни и по-щастливи хора. Ще изчезнат вашите зависимости, както и такива явления като несподелена любов и невъзможност да създадете семейство. Този ритуал активира продължението на нашия род и възвръща неговата сила и неговата власт. И ние сме достойни потомци на нашите предци. Тук има страшно много негатив, затова такъв буен огън се получава. Пожелавам на всички всичко чакам ви естествено с добри новини и благодарим. Чао, чао!